защо се стигна до създаването на този канал. Преди имаше друг канал, който беше посветен на доходите. Беше създаден с идеята, естествено, да се печели и да се помага на много хора. Тоест, да се стараех, много различни чатове имаше, в лични разговори на живо или по телефона съм обяснявал много неща. Правех семинари онлайн и на живо, безплатни, за да мога да обяснявам какво представлява това нещо и как може да се изкарва. Но се оказа, че това не е за всеки. Тоест, рискът не е за всеки. И много от тези хора, които са всъщност прекрасни хора, аз прекрасни приятелства се появих, нови приятелства се здобих от предишния канал, но просто се оказа, че тези хора не са за риск, което няма лошо. Другото, което оказа се, че има една група от българите, които искат да имат хем висок доход, хем да нямат никакъв риск. Тоест това няма как да стане, за жалост, никъде. И именно заради това реших, този канал ще бъде за високо рискови, другия остава за абсолютно безрискови проекти. Тоест, дали малко ще дават, дали много, важното е, че няма да има никакъв риск. Това е стария канал. А този ще влизаш на собствена отговорност с ясното съзнание, че всичко зависи от твоята нервна система, т.е. това колко залагаш само толкова, колкото можеш да загубиш, да си наясно, че проекта може да изчезне и утре и гърмиш, т.е. максимално бързо трябва да си избиваш стартовите. По-скоро не за кого е това, т.е. ще се радвам даже никой да не влезе, но със сигурност има и такива хора, които са си наясно с риска и могат да работят. Запознах се с такива. И това е. Успех на всички и бъдете здрави!